Здравейте! Намираме се в профила на нашия тест Логистик. Аз съм Никола Николов и в това видео ще ви демонстрирам как да проследим и обработим транспорт с Elbo. За целта публикувахме запитване и възложихме транспорт на избран от нас спедитор. В този момент нашето запитване премина в фаза на активен транспорт. Сега ние заедно с избрания от нас спедитор може да следим статус, обменяме документи, комуникираме и публикуваме рейтинг за транспорта. За да видим как се случва всичко това, натискаме Активни в раздел Транспорт. Вътре ще открием всичките ни активни транспортни услуги, подредени по ред на възлагане. За бърза навигация разполагаме с филтри за търсене и кратка информация относно всеки транспорт. Днес ще демонстрирам работа по активен транспорт, който договорихме в предишното видео, а именно наземен групаж от Болония до Пловдив. Натискаме името или кода и влизаме. Вътре ще открием компанията спедитор, договорената цена, датата на доставка, Elbo статус, описание на транспорта и каргото, участници в приключилия вече търг. И два важни бутона. При натискане на първия "Поискай местонахождение", нашия спедитор получава съобщение с пряк достъп до местоположение на товара. Той може да публикува дата на доставка и информация в свободен текст. Така имаме възможност да следим статус по всяко време в раздел Местоположение на товара. Вторият бутон "Обяви за приключил" се използва за обявяване на доставката за извършена. Преди да направим това, нека ви покажа как да споделяме документи в активен транспорт. Натискаме Документи и пред нас се открива лист с публикуваните от нас и нашия спедитор документи. В него имаме възможност да качим, премахнем или свалим документ по всяко време. Освен на работа с документи, може да продължим комуникацията с нашия спедитор в темата формиране при публикуването на нашето запитване. А сега, нека приемем, че доставката е извършена. Натискаме бутона "Обяви за приключил", при което получаваме възможност да оценим качеството на услугата, която сме добили. За целта отговаряме на следните въпроси с да и не. Доставен ли е товарът? Наред ли е всичко с товара? Спазено ли е транзитното време? Доволни ли сте от обслужването? Както и да изразим мнение в свободен текст, като може да отговорим в 14-дневен срок. По този начин ние участваме във формирането на Elbo рейтинга на нашия доставчик. Сега, цялата информация преминава в раздел "Приключили" и остава достъпна за нас и в бъдеще. Освен това, разполагаме и с Track и Trace приложение, в което може да въведем номер на контейнер или въздушна товарителница, за да видим статус на пратката ни в случай, че тя е по море или въздух. На наше разположение са и транспортите без публикуван статус и рейтинг. Така ние имаме възможност да оптимизираме работата по време на активен транспорт с Elbo. Вижте и другите ни видеопрезентации, в които ще ви покажем как да публикуваме запитване за транспорт с Elbo и как да договорим и заявим транспорт с Elbo. Очакваме ви на elbo.bg.